Здравей, приятелче! Знаеш ли сушинка наблизо? Тук ще подгизнем. Има ли някого? Нима са ти дотрябвали пари? Не те ли смущава, че не са твои? Не знаех, че са на някого. Помислих си, че най-сетне ми се усмихнал късметът, но ще ви ги върна. Ще ги върна всичките. Родил съм се беден и беден ще си остана. Остави си тогава някоя жълтица, щом мислиш, че са ти на късмет. Тръгвай вече. Преди да съм размислил. Изчезвай! И забрави, че някога си идвал тук. Обещаваш ли? Да, да, обещавам. Българската национална телевизия представя чешкия игрален филм Духът и неговото златно съкровище. По мотиви от приказката на Ханс Кристиан Андерсен Огнивото. С участието на Виктор Прайс, Иржина Богдалова, Франтишек Скопал, Вероника Кубаржова, Ян Хрушински, Мартин Дейдар и други. Оператор Павел Беркович. Сценарист и режисьор Зденек Зеленка. О, добро утро, приятелче! Случайно да не си фокусник. Моите жълтици в твоите ръце. Добър трик. Обръщай джобовете. Бягай, дръбосъче, бягай! Бягай! Бягай, бягай, бягай! Почакай, разбойнико! Ей, сега ще те отуча да крадеш. Ти самият си крадец. Уж си бедняк, пък криеш цяло съкровище. От тук! Но какво правите? Парите наистина са мои. Бива си ви, всичко сте ми взели. Добре са ви научили да крадете. Да, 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 да. Каква е тази врява? Защо господинчето е с обърнати джобове? Тези деца ме ограбиха. Крадат без човек да се усети. Наистина ли? Браво на вас! Исках да кажа, браво, че си ги хванал.
Излизайте, пакостници! Хайде! Те не са никак лоши деца. Връщайте всичко и да не сте задържали нищо. Толкова да се постарахме и пак няма похвала. Виж ти! Бива си я сумичката. Това е за закуската, а това, Кръчмарио, е за теб, че си почтен човек. С Богом! Чакай, чакай, чакай! За къде си се разбързал? За да намериш любовта, света трябва да обърнеш. Че защо да го обръщаш, като можеш да я намериш и тук? Какво? Тук? В тази кръчма? Ами разбира се, вечер тук е пълно с красавици, една от друга по-хубави. Само да избираш. Ще има бал? Вечеринка. Местен обичай. Бира, вино, месо и то до насита. Ами тогава, Кръчмарио, щом тук ще бъде пълно с красавици, дали ще се намери местенце за спане? Так му щях да ти го предложа. Много добра идея. Като те слушам, Кръчмарио, май най-много те интересува откъде имам толкова пари, нали? Но моля те, възпитаният човек не разпитва. Но щом повдигна въпроса? От хазарт. Всяка вечер на карти. Шашмички? Един съвет, Кръчмарио. Не се захващай да играеш карти с мен. От всичко аз най-вече държа на честната игра. Както и аз. Както и аз. А ти имаш ли някакви роднини, родители? Татко загина в битка, а мама си отиде от мъка. Сираче. Тъжно. Значи, ако умреш, никой няма да те потърси. А, но тук ще можеш да се наспиш като истински принц. Виж, Кръчмарио, в тези дрипи никоя красавица до вечера няма да поиска да танцува с мен. Дали не знаеш къде мога да си купя хубави дрехи? Не, че се правя на умен, но мисля, че очивача. Ди! Минете покрай двореца, оттам е по-близо. А ти гледай да намериш оркестър за до вечера. Аз плащам музиката. Добре, добре. Но не само музиката, момче. Не само нея. Да имах толкова пари, щях да си живея като крал. А как си живее тукашният крал? Той има ли си дъщеря? Ами, не си спомням много добре. От раждането й кралят те крие. Нито я пуска да излиза, нито при нея пуска някого. Заради някакво предсказание, дори никой не знае как изглежда. Шегуваш се. Никой никога не я е виждал. Истина е. Никога не е напускала двореца. Излизала само в градината. Но тя е с висока ограда. Говори се, че била много хубава. Кралският шивач ми е добър приятел. Принцесата имала такива мерки, че всички красавици можели да й завиждат. Но защо кралят не я пуска никъде? Може да е тежко болна. Кралят много се бои за нея. Но какво са й предрекли урисниците, не знаем. Но явно е нещо много страшно, що ми за миг не я изпускат от очи. Но казвате, че е хубава. Ако мислиш, че ще се появи до вечера в кръчмата в селото, храниш на празни надежди. Завиждам ти. Около тебе ще пърхат всички хубави момичета. С това никоя няма и да ме погледне. Шивачо! Да? Нека да пробва онзи костюм. С най-голямо удоволствие, господине. А твоят брат май ти е до раменете. По-висок е. Но аз имам и сестричка.
Сериозно ли има пари? Наистина ли ги видя? С парите му, хубавичко, ще се почерпим днес. Внимание, вече е тук. Позволете ми да ви представя своите приятели. Моля, те са нагледен пример за мъдрите думи, че дрехите правят човека. Добър вечер, желаем на всички. Вижте просечетата как се кланят. Ела тук. Гледай ти, от скъпия плат. Много бързо ще го продам. Що за дрехи имате, кръчмарю? Джобовете скъсани. Една дупка, втора, трета. А тези джобове лесни за закрадане. Дръжте, да си купите нови. Но това е моята кисия. Ученикът ограби своя учител. Ела тук, негоднико, да те напердаша. Само да те хвана. И как да избягаме ни научихте? Хванете ни, де! Стой! Стой, неблагодарници! Да се грижа за вас, а вие ще ви изхвърля на улицата. С това ли ми се отблагодаряват? Ей, младежо, чуваш ли ме? Да, ти. Седни, де. Казвам се Пекарек, мелничар. Аз съм Войтех, пътешественик. С радост бих се чукнал с теб, но нямам с какво. Никой не яде, никой не пие. Бедни сме, дори за вода нямаме пари. Всички тук са толкова бедни, че дори младежите не идват на забава. Но кръчмарят ми каза, че щяло да бъде пълно с момичета. Все се надява. Виждаш ли? Дори музикантите не искат да свирят без пари. Тишина! Тихо! Докато обикалях света, неведнъж познах какво е истински глад. Но щом мога да помогна, с радост го правя. Кръчмарио, сервирайте на всички. На всеки каквото си поръча. А вие, музиканти, свирете! След обед заявих, че аз плащам музиката. Ама много си го бива този наш пекарек, а? Всеки може да преметне. Ела, негоднико. Каза ли откъде е взел парите? Каза ми това, което каза и на вас, че ги е спечелил на карти. Само да си ме излагал. Веднага излиташ и то заедно с братчето и сестричката си. Разбрали? Изчезвай! Много мило от твоя страна, че прибра трите сирачета. Ами да, имам голямо сърце. Но най-важното е, че не ми се налага да плащам на трите малки сирачета, дори жълтица! Ей, музиканта! Да? Каза? Да сервирам кой каквото си поръча. И на всеки да налея по биричка. Точно така. А нещо по-силничко. Пак ли на всички? Защо не? Да живее нашият благодетел! Хубавичко преядох. Аз пък препих. При това без да плащаме. Това, кръчмарио, беше най-хубавата вечеринка. От кога не ни се е случвало да пием толкова? Стой 10, стой 11, стой 12, стой 13, стой 14, стой 15. Е, поне още 15 трябва да ми доплатиш. Прекали с поръчките, момче. Какво ще правим с дължимото? Ще си отработя при теб дължимото. Че къде ще ходиш? Ще трябва да ми дадеш и новите си дрешки. Така ще сме квит. Аз пък ще ти заема без пари дрехи, в които ще спиш като капан. Това беше на покойната ми жена. Много обичаше да спи с тази риза. А
Щом запеят петлите, грабваш парцала, ведро с вода и до сутринта кръчмата да свети. После ще преметеш двора. Ти какво искаш? Нося му вода за през нощта. Побързай. И запомни. Дълг се плаща с почтена работа. Ти знаеш ли, че са се наговорили? Как разбра? Так му идвах да ти го кажа. Другия път да не ги слушаш и да внимаваш. Всички тук са мошенници. А най-лошото е, че и аз съм такъв. Но исках и да ти благодаря за дрехите. Никой нищо не ни е купувал до сега. Нито на брат ми, нито на сестра ми. И утре ли тръгваш? Да. На пътешествие? Ами да. И ние ще тръгнем, само малката да порасне. Сега няма да издържим до близкия хълм. Ти също ли си сирак? Наистина. Да. Сутринта ще ти помогна с чистенето. Искаш ли? Разбира се. Дръбосъче! Благодаря, че намина. Арнолдо Фиорино, на вашите услуги. О, ти ли си пак? Ако знаех, че докато беше долу, ще вземеш и огнивото, нямаше и една жълтица да ти дам. И ти си като останалите. Е, кажи си желанието. Желание ли? Ами, у когото е огнивото, той е моят господар. Ще донеса, ще отнеса, каквото господарят нареди. Такава е силата на огнивото и съм длъжен да го кажа. И така, колко злато искаш? Чувал, два чувала. Всеки, у когото е било огнивото, иска само злато, злато, злато. Да донесете, да отнесете ли, казахте? Си. Хайде, казвай, че ме бавиш. Знаете ли, винаги съм мечтал да кажа на някого... Донеси ми жълтици. А това сега се случва. В момента ми трябват пари само да си платя дълга към кръчмаря. Почерпих всички в кръчмата, но от жълтиците, които получих от вас, не ми остана нищо. Ехо! Къде сте? Спокойно идвам, не ме притискай. Донесох ти малко повече, за да не ме привикваш като другите час по час. Е, хайде, лека нощ. Почакайте, останете още малко, моля ви. Вижте, дори не знам как да го кажа. Кой сте вие? Арнолдо Фиорино от Италия. Златар, преди да умра. Стара фамилия от Верона, Италия. Но от 200 години съм тук. Злато, бижута, скъпоценни камъни, на изгодни цени. Но след смъртта си съм... просто Арнолдо. Тоест, Арнолдо, можете да донасете или отнасете абсолютно всичко ли? Си, да. Който е станал дух, няма причини да лъже. Ново желание? Казват, че в двореца имало принцеса. Красавица. Ей? Не, нищо. Просто ми хрумна. Дали не може да ми донесете новите дрехи, които кръчмарят ми взе? Ага. А после? Ще се радвам поне да зърна принцесата. Поне за малко. Щом имате тези способности. Най-сетне желание, което с радост да изпълня. Так.
Нима и през нощта се налага Хермина да контролираме дали пазачът добре охранява принцесата. Разбирам да беше през деня, но точно сега, в полунощ? Според мен през нощта е още по-наложително. Дали спи? Твърде сериозно взехме предреченото. Тя навърши 18, а до сега нищо не се е сбъднало. Но как може? Ето! Заспале! Видяхте ли? Както обикновено, дадох на принцесата силна отвара от маточина. Спи като ангелче. Но и той също. Виждам. Кой е на място? Стой! Така ли пазиш дъщеря ми? Вдигни крак. Изпълнявай. Цяла нощ ще стоиш само на един крак. И без да редуваш краката. Да. Добре, че наминахме, Херминка. Да, така е. Щом ще пазим принцесата от предреченото от туристниците, не бива и за миг да я изпускаме от очи. Хубаво е да сме по-строги, нали? Аванти. Хоп. Толкова беше хубаво да летя сред звездите. Каква красота! Откакто умрях, звездите толкова ми липсваха. Много е вълнуващо. Иди при нея. Тихо! Да не се разсъните. Кой си ти? Може би сън? Не знам. Но как се озовах тук? Заспивайте. Аванти. На къде летим? Ами,
Просто за удоволствие. Там ли? Какво? Нима? Това е... Ето... маточина... за да заспиш. Но нали спя? За да спиш по-добре. Ваше Величество! Ваше Величество! Видях легло. Летеше сред звездите. И кой беше в него? Принцесата. Смееше се там с някакъв мъж. И за това ли ме будите? Заради някакъв там ваш налудничав сън? Легло сред звездите. Главната придворна да раси безумия. Дръпнете се. Но това... много е странно. Е, добре ли се наспа дъщеричката ми? Сънува ли нещо? Прекрасна нощ. Сънувах невероятен сън. Събудих се в някаква стая, а над мен стоеше младеж и ми шепнеше: тихо, за да не се разсъните. Беше много мил. Младеж ли? Някакъв бедняк? Кой би забелязал на сън? А навръщане летях сред звездите, блестяха около мен, а аз се смеех. Невероятно усещане. Сякаш до мен се докосна истинското щастие. Розалия, казваш, че си летяла. А върху какво? Върху леглото. И представете си, до мен стоеше един такъв веселяк и твърдеше, че бил дух. Помните ли какво каза онази орисница? Сърцето й ще бъде пленено от хубав младеж, но ще е беден и ще си служи със свръхестествени сили. Но тя ще се влюби и ще полети сред звездите. Ето, сбъдна се. Не се е сбъднало. Сбъдна се. Но думите на орисницата бяха, че тя ще полети от щастие, а не сред звездите. Поне това чух аз. И така да е, кралю, но не бива да оставяме нещата така. И какво? Ами, представете си само той да е някой бедняк. А ние, благородници? Да, да, така е. С тези сили той може да ограби всичко от хазната ми. Какво? Ами да. Тоест, от вашата, разбира се. От вашата. Да, да, а какво предлагате, Хермина? Ваше Величество, добре, че на времето издадохте заповед. Да. Принцесата да не напуска стените на двореца. Да. За да не среща никакви бедняци. Да, да. Идеята ми наистина си я биваше. Идеята беше моя, но все едно. Важното сега обаче е да бъдем още по-бдителни за принцесата. Аз трябва да разбера какво точно се е случило с нея. И таз добра. Господин Чотомай не е забелязал, че вече е обед. Е, не трябваше ли да си изчистил кръчмата, за да се разплатиш? Какво? Защо мълчиш? И ти щеше да спиш до късно, ако беше сънувал същото като мен. Ще ти дам аз едни сънища. И кой ти позволи да си вземеш обратно дрехите?
15 и дългът е изплатен. Той отново има пари. Да. Какво има, Войтех? Да не свършиха парите? Какво се е случило? Аз съм влюбен. Тя е точно такава, за каквато винаги съм мечтал. Накратко, Арнолдо, трябва да се запознае с принцесата. Значи отново ще летим? Сред звездите? Мени вика. Не, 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 не. Без летене, Арнолдо. Сега ще подходим иначе. Намерете ми бляскава карета. А на мен ще ми трябват още по-скъпи дрехи. Защо? Нима така изглежда синът на барон? Е. Височайши гости на негово величество, уведомете го. Стой! Стой! Ей, сега чуй, Войтех. И както ти казах, походката трябва да е изправена, а пред краля се покланяш. Гласът ти трябва да е кадифен, тих, трябва да си мил, защото само така ще можеш да ги спечелиш на своя страна. И ако нещо... ще ме повикаш. Благодаря, Арнолдо. Ех, аморе. А, да. Върнете каретата. Си, си, си. Войтех Алберт Юлиус Вилхелм, син на барон Алберт Рихард фон Соломон, собственик на имението Ханеберг. О, никак не звучи като някой бедняк. Но нима е възможна такава прилика? Уважаема кралице, кралю. Само главна придворна. Продължавайте. Татко ме прати да обикалям по света. Щом минеш край двореца на крал Кришпин, предай на кралицата този скъп дар. Ми заръче той. Но щом нямате кралица... Няма проблем, няма проблем. Дайте подаръка на мен. Вместо на нея. Правилно. Покойната кралица много би се зарадвала на подаръка. А сега другия подарък. Да не ви бавим много. А тази огърлица, ми каза още татко, предай, моля те, на принцесата. Красива е. Това го каза татко. Това са перли. При това истински. Дали е женен? Но моля те, Кришпин. Но щом повдигнахте въпроса? Благодаря за подаръка. Но... и да не ми бяхте донесли нищо, пак щях да се радвам, че наминахте да ни поздравите, барон... Как точно беше името ви? Алберт Юлиус барон от Вилхелм, т.е. синът на барона от имението Соломон. Простете, от умората е от дългия път. А дали нямате някое по-кратко име? Войтех. Също е част от името ми, от дългото... Държейки тази огърлица, мили Войтех, боя се това да не се окаже отново сън. Сън? А къде точно се намира това ваше имение, Ханеберг, всъщност? И този барон Соломон ни познава? Че кой не познава краля? Не се засягай, младежо, но бихме искали да сме сигурни, че си този, за когото се представиш. Да. За барон Соломон се говори, че можел да прави разни вълшебства. А щом, млади момко, сте негов син, значи със сигурност сте наследили нещо от свръхестествените му сили, нали? Не. Всъщност, да. Да, разбира се. В такъв случай, покажете ни нещо от тези сили. Свръхестествено ли? Знам какво говоря. Е? Имате ли такива сили?
Естествено имам. Например, да донеса на някого каквото и да е. Ще ви покажа още сега. Така че, ако принцесата си пожелая да й донеса нещо много красиво... Принцесата ще се зарадва на някакво малко колие, но от злато. Ако позволите, и сама мога да му кажа. Искам да ми донесеш роза, но нека тя да е с необичайен цвят. И малко ковчеже с перли за мен. А за мен нищо ли? Е, няма да е лесно, но ще опитам. Може ли да изляза? Но защо? Тук не става ли? Нека видим как изпълнявате желания. Семейна тайна, за съжаление. Времето ти тече, младежо. Действай. Какво стана? Някакъв проблем? Компликации? Трябва да донеса ковчеже с перли, а за краля някаква дреболия. Дреболия, значи. Но преди това принцесата си поиска роза с необичайен цвят. Например, син. Възможно ли е? Няма проблем. Ще помогна. На любовта ви. Много ми е любопитно. Какво точно прави зад вратата? Със сигурност ще е някаква измама. Е, какво, момче? Справи ли се? Моля да ми простите, че се забавих, но вълшебствата си изискват време. Ето, ковчежето с перлите. Големичко е, дано това не ви притеснява. А розите са от синето кралство. Другаде не растат. А за негово величество... Нещичко просто за удоволствие. Просто за удоволствие ли? Говориш като онзи дух, с когато летях сред звездите на сън. Стража! Затворете го! Със сигурност се е забъркал с тъмните сили. Подаръците са доказателство за това. Хвърли го веднага в тъмницата и не го изпускай от очи. Отведете го! Не, не и пълтото ми! Върнете ми го! Мое си е! Да не умреш от студ, така поне няма да прилагаш над нас тъмните си сили. Да тръгваме! Наистина не разбирам. Защо толкова бързо го пратихте в тъмница? Да, точно така. Та той дори не успя да ни каже откъде ги е взел. Може би щеше да обясни. От самото начало този младеж ми се стори твърде подозрителен, но не исках да ви го казвам. Отдалеч надуших, че дяволът е замесен в това. Затова и го накарах да донесе онези неща, за да го улича. Сили като неговите със сигурност произлизат от самия пъкъл. От самия пъкъл ли? Да, да, да. Невъзможно. Лично ще отида да го попитам. Мен няма да излъже. Не става. Повече няма да го виждаш. Но, татко, не! Хайде вътре. Не! Лично аз ще го разпитам. Не, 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 не и това, не и това, не и вие. Вие трябва много да внимавате с него. А това би било грешка. Веднага ще разбере, че се опитвате да измъкнете самопризнания. Да, така е, имате право. Нали е така, нали? Той е добро момче, с голямо сърце. Искаше само да ме види. Всичко ще ви обясни. Хайде, тръгваме. Нека с него поговоря. Аз по-добре от вас усещам, когато някой се опитва да лъже. Добре. На мен определено ще признае, но определено, ваше величество, това е той. Кой? Младежът, за когото орисницата беше предрекла. Със сигурност той има пръст в онова летящо легло. Бог знае какви магии още владее. Та той е заплаха дори за собствения ни живот. Имате право. Нали? По-добре, вие говорете с него. Ако ми кажеш как си се здобил с онези неща, ще наредя да те пуснат от тъмницата. Ще ми кажеш ли как го направи? С какво?
Ако можеш да донесеш и злато, със сигурност ще се разберем. Нека ви кажа нещо, госпожо. Да? Златото? Да. Никога няма да попадне в ръцете ви. Да. Да, всичко се потвърди, ваше величество. Ваше величество! Кое? За кого? За него. Какво? Всичко се потвърди. Този младеж е същият, за когото орисницата говореше на времето. Твърдоглав и много, много опасен. Но наоколо да е пълно с принцове. Да. А дъщеря ми да се омъжи за някакъв мошеник, трябва да попречим на предреченото. Да нали само това ви повтарям? Трябва да си умре от глад и жажда в тъмницата. Дори капка вода да не му се дава. Дори коричка хляб да не получи. А дъщеря ми, милата ми дъщеричка, колко още ще я държим там заключена? Двамата повече никога не бива да се срещат. Аз ще се оправя с младежа. Гладът ще му развърже езика. Гладът! Нощем винаги става доста хладно. Да. Няма ли да ми подадеш палтото? Поне за малко да се стопля. Добре. Добре, де. Ето ти го. О, приятелю, подайте ми ръката си. Помощ! Затворникът изчезна! Помощ! Затворникът изчезна! Отвлякоха затворника ни! Ваше величество, беда! Отворете! Пак ли някакъв сън? Представете ли си? Онзи другар на дявола е избягал от тъмницата. Отлетял със самия дявол направо към пъкъла. Цяло щастие, че затворихме принцесата в друга стая. Та той можеше да отлети заедно с нея към пъкъла. Ами ако я открие и се опита да я отвлече? Нека да опита, но няма да успее. Аз пък ще се опитам да разбера как изневиделица се появява и как изчезва. Нима! Няма никого. Всички вече са заспали. Да го направим. Щом ти не можеш при нея, принцесата ще дойде при теб. Друга възможност няма. Добре тогава. Но ако се събуди, кажете и Арнолдо да не се страхува. Си. И че искам да говоря с нея. Налага се насаме. Можете да й кажете, че за мен това е на живот и смърт. Добре. На смърт ли? И на смърт? Да ти кажа честно, аз преживях и двете. Но животът след смъртта никак не си струва. Например, не можеш да се влюбиш. А което не смогнеш приживе и след смъртта няма да успееш. Да, да, ясно ми е. Хайде, тръгвайте. Си. Дръжте се мило с нея. Си. Салуто. Нагоре.
Извини ме за забавянето, но звездите отново ми замаяха главата. Ще ви оставя сега да си поприказвате с принцесата, а ти знаеш как да ме повикаш. Почакайте още малко, хрумна ми нещо. Изчезва без дори да попита. Но какво има? Искам да й дам някакъв подарък. И да не е от съкровището ви. Да не е от злато. Тя си има. Нека е сърце, но от нещо обикновено. И да е подарено от сърце. И нека сърцето да е поне толкова голямо. Си, си. Най-добре е като меденка. Или пък да е от... Марципан. Марципан. Любов. Жалко, че не я познах. Вече зна всичко. Огнивото прави тези вълшебства. Трябваше да ме послушаш. Глупак! Добър вечер. И довиждане. Простете, млади господине, дамата от вашата стая ли излезе? Да, за съжаление. Откъде се взе това легло? Чие? Ето ме пак, донесох от марципан. Никъде нямаше, само в пар дубице. Там по цели нощи ги пекат. Желая ти късмет. Откъде се появи? И къде отиде? Надявах се, кръчмарю, че ще успея да се наспя. Но щом наоколо обикалят съмнителни жени, както твърдите, ето, заповядайте за наема. Да. А тези жълтици ги дайте на децата. А това легло е личен подарък от мен за тях, за да не спят като зайци в сеното. И още нещо. Мошенико. После ще ги питам дали си им дал парите. Разбира се, господарю, разбира се. Но как? Стой! За къде бърза, жено? Нося важни вести за краля. Но това е главната придворна. Да! Заповядайте. Ваше Величество, отворете! Пак няма да ми повярвате какво стана! Какво има? И аз сънувах същия сън. Онзи магьосник ме отвлече заедно с леглото. Ваше Величество, ако не се избавим от него с добро, всичко ще свърши много зле. Но защо е отвлякал вас? Мислех, че се интересува от дъщеря ми. Така е. Влюбен е в нея. Щеше да й подари сърце. Но не е от злато, а от марципан. Толкова пък да е стиснат. А вие полетяхте с леглото на моята дъщеря ли? Аз всъщност предусетих, че ще поиска отново да се види с Розалия. Вашата дъщеря, ваше величество, е в смъртна опасност. Кажете тогава, как да го спра? Ами просто го... Обесете! Още на сутринта заповядайте да го заловят. Аз знам къде е. Успях да нарисувам кръст на вратата на къщата, в която прави своите магии. Така през деня стражата много лесно ще го намери. Ваше величество, вече е твърде наложително този негодник да замълчи навеки и веднъж завинаги да отнесе дяволските си сили в гроба. Всички до една.
Точно така, в гроба. В гроба! Да отнесе всичко в гроба! А тайната на огнивото трябва да я знам само аз! О, Войтишек! Как е принцесата? Каза ли вече, че си влюбен в нея? Де да бях и го казал. Знаете ли кой лежеше в леглото й? Освен това, откраднаха ми огнивото. Не. Да. И познайте кой сега ви е господар. Тоест, господарка. Господарка? Ето, вече ви вика. Вие? Слушай, казват, че си имал златно съкровище. И че можеш да изпълняваш желания. Нека сега видим дали това е истина. Злато, но без да се стискаш. По-зле и не можеше да бъде. Е, какво? Преди 150 години огнивото попадна по една бедна вдовица. И всяка вечер трябваше да й плащам сметките в кръчмата. За късмет, взе, че умря. И никой не намери огнивото. Но тази е алчна жена. По очите й познах, че е къде-къде по-алчна. Дори от мен самия. Приживе. Отлично! Служи го на масата. Колко хубаво! Колко хубаво! А колко злато всъщност имаш? Колко още има там и... Откъде го носиш? Какво? Да не унемя? Не бива да казвам за това на никого. Виж! Какво е това? Това ли? Да, това. Ами прилича ми на някакъв чувал или на... Не! Това е дълбока турба и ще я напълниш. Всичко, което имаш, го донеси. Давам ти време една единствена нощ. Дръж. Цял живот съм го трупала сега. Сега да отида у нея. Иска всичко. Трупали сте го? Да, как да ти кажа, Войтишек, докато бях жив, не бях никак почтен. Никак. От тук открадна, от там открадна. За злато съм правил какво ли не. Трупах, докато натрупах цяло съкровище. За дечица дори нямах време. Знаете ли какво ми е любопитно? Какво? Всъщност, защо станахте дух? Ами, толкова много крадох, че дори в пъкъла не ме искаха. Виждаш ли, за наказание сега трябва да раздавам от златото си и да изпитвам съвестта си. Да. Прощавай, синко. Тя вече ме вика. Но защо стоиш? Хайде! Пак ли хайде? Да, хайде. Ага, значи... Хайде. Не ви остана дори жълтица. Сега наистина сме бедняци.
Нека сега да намерят къщата. Кученце, как да стигна до двореца, знаеш ли? Знаеш? Хубавичките ми, златничките ми. Само кралят има повече. Само кралят има повече. Поне да можех да поспя. Да ям не мога, да пия също не мога. Де да можех отново да стана нормален човек и да поправя грешките си. Пак онази старица. Нямам. Дори да ме претърсите, нищо няма да намерите. Нищо не остана. Не, финито, край. Всичко е празно. Но аз знам къде има още. Така, донеси ми всичко от хазната на негово величество. Какво? Искате да ограбите негово величество? Друг ли да ме изпревари? Дори и след смъртта ми не ми дават мира. Виждам, че и кралят доста злато е понатрупал. Красив е, но и много смел. Преоблечен дойде в двореца, за да се срещне с мен. Ех, де да знаех точно на коя къща Хермина е нарисувала кръста. Щях да вляза вътре и да кажа: грози те опасност, Войтишек. Знам къде да се скриеш. Ти къде? Къде в този час, госпожичке? Можем ли да ти помогнем? Коя си всъщност? Да. Принцеса Розалия. Загубих се в селото и стигнах до тук. Не знаете ли как да стигна до двореца? Разбира се, че знаем. Нали? Да. Знаем. И с удоволствие ще ви покажем пътя, нали? Да, госпожице, стигнахме вече. От тук ще наемем каруца, госпожице, за да не се налага да вървите пешчак до двореца. Странно. Някой е нарисувал кръст на вратата. Да, а какво ще кажете да пинем нещичко преди това? Например, чайче? С удоволствие. След вас. Хайде. Влизай! Елате! Каква има? Коя беше? Защо я заведоха в мазето? Странно е. Последната торба. На краля му остана само една перла. И то фалшива. А това, всичкото злато на краля ли е? Си. Добре, тръгвай сега. Хубаво, но какво да правя с това злато тук в двореца? Нима трябва да стоя с купищата злато, затворена. Тук? Направо ме изтощи. Купища злато. Ай тя си няма дечица. След смъртта си човек разбира как е трябвало да живее. Спиш ли? И аз бих си поспал, само да можех. Но това вече наистина е прекалено. Мадам, бих искал да ви намекна, че дори духовете имат право на почивка.
Аз вече пренесох две съкровища. Има още за носене. Ще намериш каруца. Никаква карета. Нищо бляскаво. Покрита каруца, разбираш ли? Да. Ще я спреш до задната порта. А после? Дреболия. Всичко това ще го пренесеш в каруцата. Какво нещастие? Беда! Направо не мога да повярвам. Две съкровища до там и обратно, чувал след чувал, след чувал. Тревога! Не чакайте друга заповед. Тръгвайте веднага преди онзи магиосник да я е отвел някъде Хермина. Тихо, скри се, скри се! Не, ето тук, бързо. Ако пита нещо, наследила съм от богатия си чичо цялото съкровище. Ясно ли е? Ама че служба. Беда, сполетя ни беда. Каква? Сутринта отидох да потърся дъщеричката си, а нея я нямаше. Нямаше! Леглото студено, прозорецът отворен, сигурно я е отвлякал. Сигурно е. Вече ви вярвам. Вярвам, бил е магиосникът, който краде легла и лети с тях някъде сред звездите. Сигурен съм. Да. Вече пратих войската. Да. В селото. Да. Да го залови. Да. И да го обеси. Да, точно така. Да, да го обеси. Да. Да. Добре, че сложихте знак и направихте онзи кръст. Да. На вратата. Иначе, къде щяха сега да го търсят? Ами да. Ще се видим после, когато го бесят. Да. Божечко. Добре, че кралят беше ядосан. Иначе щеше да види златото, господи. А кого ще бесят? Войтех ли? Ей, какво? Защо стоиш? Пренасей! Хайде! Намерихте ли къщата? Кръстовете са навсякъде, на всички къщи. Какво? Много странно. За какво са тези кръстове? Остави ги сега. Кога ще идем при краля? Кога? Нека първо да обяви наградата за принцесата. Виждате ли? Кръст! И там! Ето там също! Надхитрили са главната придворна. Да се връщаме! Скъпото ми съкровище, позволявам да те вземат. Не искам и да те виждам повече. Време е да се разделите с Арнолдо Фиорино, бив златар и настоящ дух. Почакай! Сега трябва да ме принесеш с каруцата до съседното кралство. Какво? Вас и каруцата? Да. Не, няма да мога, сили не ми останаха. Ще трябва конете с каруцата, а после и вас. Аз да съм последна? Си. Не, тръгвам сама. И не забравяй, огнивото е още у мен и ще трябва да ми служиш. Ди! На всички се съобщава, че бе отвлечена единствената кралска дъщеря, принцеса Розалия. Който я открие, ще получи толкова злато, колкото може да носи. И още. Крадецът е много опасен младеж, който несъмнено се е забъркал с дявола, защото владее тъмната сила. И на заловилия негодника, кралят дава толкова злато, колкото може да носи. Разбойникът е висок около 6 стъпки, слабо телосложение и с много лукав нрав. Ако някой е срещал младеж, който разпитва или дори подпитва за принцеса Розалия, е длъжен незабавно да ни уведоми. Ето той, докато си купуваше дрехи от мен, разпитваше и за принцесата. Интересуваше се дали е красива. Хванете го! Тук, Войта! Войтех, хайде! Бързо! Влез тук! Тук! Благодаря. Вие ми спасихте живота. Ако искаш да видиш принцесата, ние знаем къде са я скрили. Но не знаем дали е тя. Пред вратата вечно стои пазач.
Имаше красива коса, дълга чак до кръста. Не бой се, всичко вече сме измислили. Но пак ще трябва други дрехи. Червено! Червено! Кой дава червено? Аз давам червено, имам и... Дай друга карта! Имам спатия. Хайде, давам и нея. Така, ето. Готово. Всичко кос. Не можеш, виж, не можеш. Утре наградата ще е наша. Да, само наша. Аз ще отида за златото, защото мога да нося най-много. Но всичко ще делим поравно. Да. Вече нямам търпение да празнуваме. Ще празнуваме, приятели, ще празнуваме. Но първо трябва да се махнем от кралството. Завинаги. Да, да. Ами онзи младеж, когато издирват с тъмните сили. Кой ли може да бъде това? Това няма значение. Дори да е самият дявол. Важното е да не взема да го търсят в моята кръчма. Точно така. Ей ти! Яла насам. Пак си захъркал. Занеси долу тези остатъци и ги дай на златен поднос. Така е свикнала. Да си хапне. Да, да. Ела тук. Ела тук. Забелязва се, като се мотаеш така пред вратата. Слез долу и затвори отвътре. Щом всички си тръгнат, тогава ще говорим как да действаме. Хей, може ли да попитаме нещо? Какво искате? Искаме да ограбим ей онзи богаташ там отзад. Но забравихме как беше трика с пръстите. А той го умее най-добре. Ще ни покажеш ли? Не, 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 не. Той и сега си има друга работа. По-добре да ви го покажа аз. Елате с мен, ще ви покажа. Хайде, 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 хайде. Четирима веселяци са се веселили, тра-ла-ла. Ето ти месце. Ухая, нали? Как иначе? Печен ме. Ще ти сваля превръзката, малката. Но внимавай, развикаш ли се за помощ? Ще се сбогуваш с живота, с ясен ли съм? Ще ви накажат за всичко това. Тихо! Само кралят да разбере или Войтех? Веднага ще ви... Сега ще млъкнеш. Пак ще ти сложа превръзката. Можеше поне да хапнеш. Малката. С превръзката ще ти е трудно. Трудно. Но защо Войтех се бави толкова долу? Спокойно, ще се справи. Надявам се, отворихте прозорчето. Да. Отворено е. Чакай! Чакай само! Опитваш се да освободиш ли? Стой! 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 Бягай, Войтех, през двора! Хванете го! Ще избяга! Хайде, бързо, бързо, бързо! Хванете го! Хванаци! Хванаци! Затвори малкия предател. Никаква храна, никаква вода.
Нищо! Не, пуснете ме, пуснете ме! Ах, вие разбойници, да измъчвате момичето! Вижте, вижте! Този глас ми се струва познат от някъде. Виждам, младежо, че ти харесва да се преобличаш, а? Само глупак не би се сетил, че теб издирва кралят. Завържете го веднага! Отведете го! Хайде! Радвам се, че пак се върна, момче! Две кралски награди са повече от една. Пекарек! Още утре заедно ще отидем за наградите. При краля, нали? И конче! Добре, че принцесата не видя тримани. Пекарек ще успее да се справи. Той е стар лъжец. Ще измисли нещо, защо сме се забавили. Съобщете за нас на краля. Носим вести за дъщеря му. Какво? Вие ли знаете нещо? Какво? Говорете, де. Бързо. Всъщност, по-бавно, за да мога да разбера всичко. Принцесата ще пристигне всеки момент кралю. За нейна безопасност не искахме да допуснем този опасен престъпник да я види отново. Този младеж е виновен за всичките нейни беди. Какво? Пак ли ти? И отново преоблечен? Нека говори. Не. Самият вие обявихте на всеуслушание колко е опасен. Може със своите магии да навреди на краля. Нека мълчи. Останалото със сигурност ще ви го разкаже дъщеря ви, принцеса Розалия. А що се отнася до този разбойник, позволете един малък съвет от нас. Наредете да го обесят, както обявихте пред народа. Да го обесят? А как иначе ще избегнете нова опасност, кралю? Правилно. И придворната каза същото. В тъмницата. Веднъж успя да избягаш, негоднико. Но втори път няма да имаш този късмет. Важното е да не забравите, кралю, че не трябва да давате възможност на този дявол да говори. Това би застрашило принцесата вас и кралството. Колкото по-скоро го обесите, толкова по-добре. С радост ще съобщя на всички, че днес ще бъдеш обесен. Народът ще е доволен да види края на тъмните сили. Ваше Величество, Ваше Величество! Доведоха принцесата! Видяхте ли? Точно както ви казахме. Отговаряш с главата си, че и думичка няма да каже. Мили приятели, небето ви изпрати при мен. Дъщеричката ми! Татенце! Щастие в нещастието, татко. Най-напред ме отвлякоха разбойници. И ако не беше този благороден мъж... И моите приятели. Случайно се отбихме в кръчмата да хапнем нещичко. Дочухме стенание. Тогава с приятелите ми се хвърлихме в схватка. Смела постъпка, господа. Моите почитания. И тримата заслужаваме награда. Награда също заслужава и онзи едноок младеж. Първо той се опита да ме освободи, но напразно. Разбойниците сигурно са го убили. Едноокият се намира в тъмницата. Те първа има да се чудиш, дъще, колко бързо ще приключа с тъмните сили. Ще го обесим и ще имаме покой. На ваше място аз бих бил по-предпазлив, кралю. Правилно, разбирам. Може да тръгвате. Ама... Да тръгваме, простете, кралю, но има обещана награда. За дъщеря ви и за похитителя й. Ех, старост. Нищо не ми остава, герои мои, освен да ви възнаградя. Е, да се качим. Тоест, да слезем в съкровищницата ми. Ще приключи с тъмните сили? Едноокият? Тъмницата? Да. Толкова злато, колкото героят може да носи. Обещал съм го и ще го изпълня. Но това е... Перличка. Да. Единствената. При това фалшива. Ограбили са ме. Душушка. Нямам нищо. Нищо? Нищо, как така? Ах ти, мошенико! Какво?
Обещава купчина злато, а няма и жълтица. Кажи, къде скри златото? Казвай бързо, къде е златото? Сами се издадохте. Жалки мошенници такива. Нека придворната дама реши какво да правя с вас. Нахалници. Отключи. Принцесо, и да искам, нямам ключ. Кралят го взе със себе си, за по-сигурно. И ако позволя на този дявол да промълви дори думичка, хоп, и ще ми вземат главата. Бил много опасен. Значи ти се опита да ме освободиш. А татко си мисли, че ти си причината за всичкото зло. Но аз ще те измъкна от тук, Войтех. Бъди сигурен. Тъмничарю, той е жаден. А така не може да пие. Принцесо, че защо му е да пие? Още днес ще го обесят. Още днес? Какво? Пероли? Нима знаеш как мога да ти помогна ли? Тъмничарю, написаното не може да е като казаното. Перо и хартия. Розалия, ти тук? В двореца вече вдигат бесилото. Трябва да го спасим. Вие знаете как. Да, да, знам, но ще ми трябва огнивото. А то е у придворната. От вчера не ме е викала. Може вече да е в съседното кралство заедно с съкровището. Това е ужасно. Но ако ние двамата не му помогнем, то... Да, първо нека ме повика. После ти ще трябва да вземеш огнивото от нея. Най-сетне. Дай ръце. Къде ли е огнивото? Щом го откриеш, много внимавай. Старицата е способна на всичко. Аз също. Готова съм на всичко. Ето те! Къде се мотаеш, ленивецо? След смъртта няма за къде да се бърза. Но сега аз бързам. Цяла нощ и цял ден съм на път. Задрямала съм и се загубих. Сега ме посъветвай за най-прекия път до съседното кралство. Не ми е позволено. Не са ми позволени съвети. Мога да донеса, да занеса, да служа, но не и да съветвам. Такъв е законът на огнивото. Огнивото у вас ли е? Хайде, штракнете го и ще видите, че не е позволено да съветвам. Сама ще се справя тогава. Изчезни! Ей, вие там! Излезте! И без номера! Аз съм въоръжена? Ще ме откарате ли, ваше благородие? Тръгнала съм да си диря късмета. Мога по пътя да ви готвя, да ви слугувам, дори... Ами, от слугиня определено се нуждая. Хайде, качвай се! Чуйте кралското решение. Младежът, който стои под бесилото, с не едно свое деяние доказа на всички ни, че е с лукав нрав. Отвлече принцесата, избяга от тъмницата. С помощта на свръхестествени сили застраши живота на придворна дама и заради алчност се възползва от благородството на обичаната от всички нас принцеса Розалия. А защо ги няма? Розалия и придворната. Нямам представа. Какво търсиш? Изгубила ли си нещо? Аз ли не? Подяволите! Стой! Стой!
Какво ще правим? Кой може да ни помогне? Двете няма да можем да отместим дървото. Спокойно. Аз знам кой ще отмести дървото. Остави ме само малко да си помисля. Знаеш ли, иди да погледнеш дали всички колела са наред. И още. Знаете ли защо този негодник не бива да говори? С една дума е способен да отнеме живота ни. Той е магьосник, служба на злото. Да се обеси! Да се обеси! Бягай, Войта, бягай! Той е невинен! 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 Каква беда, Розалия! Моля те, огнивото, огнивото, бързо! Побързай! Моля те да побързаш! Позволете, Хермина. Ах, ти лъжкиньо! Мен ли ще ограбваш? Мен, която цял живот ти е угаждала! Благодарение на силите си, скоро щеше да стане по-могъщ и от краля. И за това се осъжда на смърт чрез обесване. Не става! С една ръка няма да успееш. Дано душата ти, негоднико, и след смъртта не намери покой. Палачо, приключвайте! Но защо се бавиш? Време е, време е! Дано е у принцесата. А, какво желаете, дами? Огнивото! Вземи огнивото! Не, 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 не вие. Сега тя е моята господарка. Доведи, Войтех! С удоволствие. Ваше Величество, генерале, позволете ми да подам за последно ръка на свой скъп приятел. Войтишек, ръката. Дяволът! Дяволът! Войтех! Мисля си, Арнолдо, че отново ще летите. Отнесете придворната дама там, където и е мястото. Бихте ли ми подали ръката си? Отнесете я там, където няма да ни се бърка. Но това е... Желая ви приятен престой. Стража! Всички тук! Стража! Отключи! Веднага отключи! Но аз не мога да ви пусна. Единствено кралят може. Дъщеричката ми, Розалия, ще ми каже ли някой къде е това момиче? Розалия? Татенце. Самият дявол и магьосникът. Що за компания имаш? Позволи ми да ти представя своя годеник. А това е... Арнолдо Фиорино. Дух и бивш златар. Приготвил ви една голяма изненада. Не, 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 не. Нека не е днес. Нека да е утре, моля.
Сили не ми останаха. Не можах да мигна от любопитство каква може да е тази изненада. Но защо сме тук? Заповядайте. В хазната ми? Та тя е ограбена. Вече го знам. Само една перла е останала и то фалшива. Не, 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 не. Друга изненада ли? Какво? Но как така? Как всичкото ми злато отново е тук? Арнолдо доста се потруди да върне златото ви в хазната. И няма да повярваш, кой ти отмъкна златото? Празнувайте си! Забавлявайте се добре! Ще видите вие, щом пак си върна огнивото. А аз толкова и вярвах. Крадлив народ. Не и аз, не и аз. Приятели, тишина! Скъпи мои царедворци, от този миг аз си имам нов съветник. Името му е Войтех и той е годеникът на моята обичана дъщеря Розалия. И още наредих днешното тържество, както всички знаете, да бъде организирано в чест на онзи, който помагаше на Войтишек и на Розалия. Освен това, съм му много благодарен, че върна обратно всичкото ми злато. Затова го назначавам за пазач на кралската хазна. Честито! Музика! Но какво, Арнолдо? Не се ли радвате? Кой друг, ако не вие, би опазил кралската хазна? Няма как, ваше величество. След всичко, което преживяхте, аз собственото си злато не опазих. А сега да се грижа за две съкровища. Вашето и моето, което е... Ей, там, долу. Освен това, аз съм дух. Не мога да остана тук. Трябва да съм долу, в подземието. Макар и да ми се иска да остана тук, като ви гледам колко сте щастливи всички. Арнолдо, а не искате ли пак да сте жив? Защо питаш, дребосъче? Ами, хрумна ми нещо. Огнивото го няма? Няма и вълшебства. Най-сетне на някого да хрумне, как да се избави от огнивото? Дребосъче, как ти хрумна? Вече никой не може да ви заповядва. Освен мен, де. А, моменто, моменто. Няма вълшебства ли? По-добре сам да се убедя. Да. Няма го. Цялото ми съкровище. Няма го. За Бога, защо не опазихте съкровището му? Вече нямам нищо, колко хубаво. Нямам злато, дори жълтица, нищо, нищо. И това ви радва? Ваше величество, не знаете как само ми олекна. Да. Дребосъче, ти наистина се оказа прав. Няма огниво, няма и вълшебства. Аз отново съм свободен. Нямам какво да пазя. Нямам... Да, аз отново съм жив. Жив съм. Аз съм човек. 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 Е, взел си е поука. Какво виждате, мадам? Ами... Просто люди е. Ами да, свестните винаги гледат през решетки. Така е, но... От коя страна? Ох!
Со ти ушло? Гледахте чешкия игрален филм «Духът и неговото златно съкровище», обработен от екип на продуцентско направление «Чужди програми» 2018 година. Преводач – Борислав Борисов. Редактор – Веселина Паршорова. Тон режисьор – Атанас Кулински. Ролите озвучиха артистите Силвия Лулчева, Гергана Стоянова, Симеон Владов, Станислав Димитров, Росен Русев. Ať si mlad či star, správně žít je dar. La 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 la. Co je proti lásce, všechno zlato. Modlí na to život, odpoví. Kdo hromadí mamo, ten má za to trýzeň zárobí. Moudrý dávno ví, že víc je přátelství. Všechno za to, modlí na to život odpoví. Kdo hromadí mamon, ten má za to trýzeň zahrobí. Přece modlí dávno ví, než zlato víc je přátelství.